Елате един ден сме на село. Хапвам си нощем, каквото намеря в хладилника. Не искам Ето, да... приятели, днеска ще видим щълкият. Много голямото. Ето го. Дай ги. Ето. Ето щълкият. Мега е голям. Ето, виждаш? Да го отдаля ли? Ето така, да го отдаля. Ето така ще вземам. Ето, много сме близо. Бasta бас. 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 Ето. Не, ма бас ба. Ти гледай. Майко, вижте го лети. Остива се оплашихме го. Бения щълкел. Ода пак кавел. О, да. Отидем. Ай, сега да си отиваме. Здравейте. Ето, вижте. Ай, да си отиваме. Ето щъркела. Не сте. О, ти ще ли то? Ето, рови волокуците. Бърлите ядълги. Много хубави са. Без снимка си дай! Сега, ето, робиме повалените. Госпожата роби повалените. Госпожа Михайлова, секса, роби повалените. Къде сме? В село Камена. И тя ще убия. Ето, вижте я. Ама тук живеем точно в центърът. Ето грамотреви си има тук много. Страхуваме се. У секса. Та и бесе, много и бесе. Много се име майка и много се име. Баща отиде при валелите. Иде топ. Топ. Я ще го... Mangi avevano una Elisa. Dai, non ti tabi. Aqui, fica lá e dá assim. E a vacina. Vale. Ето нашето село. Имаме село в Ямбол, Бургас, Камен. Абе, съскай Ние защо да го лъжеш? Защо говориш сама? Защо говориш сама? Защото искам. Защото искам да те иба. И аз искам да те иба. Защо винаги? Защо говориш винаги да не си луда? Тя говори на хора. Защо ме удари? Много ме заболя. Ето ни аз. Погребението кой го пъти? Никой, тя още си лежи там на пътя. Всеки да си знае мястото. Богатите в дома си, а бедните на село. Джахи ме изгони, батко. Ти чуваш ли за какви ги дрънкаш? Видях онзи вестник. Онеси снимки и новини. Всичко е лъжа. Лъжа е. Лъжа. Всичко е лъжа. Боже, какво става? Направете нещо. Спаси детето ми. Твърде късно е.
Сега и завинаги. Всяка делнична вечер от 20 часа.